Здравейте хора! В днешното видео ще бъда миличка и ще си дам очилата на някой от вас. Всъщност вие трябва да ги спечелите. Ето, опаковани са, не са отваряни, чисто моите очила са си. Ако сте гледали видеото, в което отваряме пакет на Стела и Сандев, ето, това са очилата и сега ще ги скрия, не съм сигурна как да ви обясня къде. Значи, мои ще влезна малко по-надолу да ги скрия. Ти стой така, Ивана. Така, слизам надолу. Слезам малко надолу, защото не знам как да ви покажа точно къде съм. Които са от този район. Да пиша в коментарите, ако са ги намерили. Който ги намери или иска да ги намери, да пише в коментарите. Това, тук е 45 училище, аз съм на полянката. Зад 45 училище. Който знае къде е 45 училище, да бяга да си вземе очилата, ако няма. Значи ето това е 45-то, аз съм ето тук. На това дърво ще ги скрия сега. На него не. По някакъв начин искам да ги скрия. Не, под него ще ги скрия, за да не е много очевидно. Ще ги скрия ето тук. Ето. Сега ще откажа къде са. Ето това е дървото, ето това е училището. Като сте там на училището, примерно, идвате ето от тук. И тук са очилата. Късмет на всички, които ще ги търсят или вече са ги намерили, когато гледат това видео. Да. Късмет на всички. Пишете в коментарите, ако сте ги намерили. Бай!